Принцесо Леска, може ли да поискам ръката ви? Минаха вече няколко минути, откакто се познаваме. на мен ми се струва часове. И чувстваш, сякаш съм ви познавал цял живо. <ръква> Това е ръката на принцеса и ако се оженя за вас, ще стана крал. Нали разбирате, когато баща ви скузи кралските пантофи? Казвам. Да не казва това. Принцесо Леска, може ли да поискам ръката ви? Означава ли какво, че останалата част ще се стане на му? се очаква да кажете да. Ако ме познавате поне малко, щепте да знаете, че редко правят каквото се очаква от мен. Всъщност правят точно обратното. <плес> Хайде, пак <вас> започва! Ще <плес> Айде... от тези бедни създания. Би било да не бяха толкова скучни. Само ваше величество, това, земите ви, у това, направо ме на приспиват. Е, господин чиновник, имаме ли още някого? <пространта> кой още? Кой? страхувам се, че няма повече ваше величество. Няма повече подходящи кандидати. Какво?